Какъв ще бъде следващия месец според нумерологията? Много беше интересно за всички вас как наистина месец май се оказа интересен, с повече социални контакти, с повече възможности и предложения. Юни месец ще бъде още по-интересен. Той е за романтика, за изкушения и за таланти. Това е енергията, общата енергия, чисто нумерологично на месец юни. Разбира се, важно е вие на коя дата сте родени и на вас каква енергия специално на вас ви носи месец юни. Но като общата енергия, това, което ще влияе на всички, ще бъде енергия на любов. Може да срещате различни хора, да имате запознанства, но тук вече за лични взаимоотношения. Тези от вас, които са свободни, ще имат повече възможности за срещи, ще имат повече възможности за започване на нова връзка. Също така може да се връщат и бивши партньори през този месец. И то не е негативно, а позитивно. Може да преоткриете любовта с своя партньор, с който сте имали дълго време проблеми, къвга, нещо там негативно. Може и да сте имали някакъв момент на раздяла. Сега през юни месец много така позитивно ще може отново да бъдете заедно, да имате по-хубави отношения, да преоткриете партньора си, да видите хубави качества в него. Това е и за хора, които са си дали някаква кратка раздяла, имали са спорове през, да кажем, последните месец-два или седмици и сега ще има затопляне, преоткриване на отношенията с партньора. Възможност за повече почивка. Дайте си повече почивка през юни месец. Изключително подходящо е наистина да си отдъхнете. Колкото работа сте свършили, някак си да благодарите на себе си, на тялото си, на душата си и да си позволите наистина качествена почивка. Ще почувствате, че просто искате да си отдъхнете, сякаш да сте в различно пространство, сякаш никой да не ви познава, или просто в много красива обстановка. Може би ще поискате да си купите някакви красиви вещи, хубави дрехи, по някакъв начин да се поглезите. Здравейте, благодаря. Така че юни месец е хубаво. Не е хубаво през юни месец да сте прекалено емоционални. Ако много изкушения, ако вие имате връзка и идват изкушения, трябва да може да кажете не, защото тези изкушения, които идват отвън през юни месец, ще са просто тест за вас. Няма да е някаква нова връзка или някаква нова възможност, а това ще бъде изкушение и тест за вас, защото юни месец ще е и под енергията на изкушението. Може да ви изкушат с някаква нелегална дейност, може да ви изкушат с някаква любовна връзка, отношения, флирт. Но тук вие трябва да покажете колко много държите на своите собствени вътрешни правила, устои, желания и да покажете какво е това, което искате. Тоест, ако имате връзка в момента и тя е вашата връзка, каквото и да дойде външно, странично през юни месец, ще бъде като изкушение, ще бъде тест за вас, проба за вас, така че бъдете по-често с партньора, бъдете по-така открити, намерете си време да почивате заедно, да си общувате заедно, но не се преработвайте в никой случай, не прекалявайте с работата, не прекалявайте с това да мислите много за пари, да мислите много за работа, защото буквално тази година това е месеца, в който ще трябва да си починем, да си отдъхнем, да се насладим. За това ще е подходяща цялостната му енергия. И през този месец ще може да се занимаваме с нещо, което да отключи още повече таланта ни. Например, може просто да си почивате и нещо да си завършите някакъв проект, да рисувате, да пишете, да изработите нещо с ръцете си, дори да приготвите вкусна храна. Всичко това е свързано с таланта. Талантите ви
през юни месец ще искат да бъдат забелязани, ще трябва да им обърнете внимание. И ако не сега, няма кога. Просто ако юни месец не се запишете на допълнителен курс, не си дадете там време за запознанство, за рисуване, за забавление, след това вече следващите месеци са свързани с духовното развитие, материалните придобивки. Август ще е по-свързан с материалните придобивки. Там ще искаме повече материални някакви резултати, пари, подарък, някакъв резултат от това, което сме направили до сега. Но този месец, за тази година, юни месец, ще е месеца, в който буквално да си отпочинем, да се заредим с нова енергия и да продължим. Като един вид, като някаква втора нова година, така го приемете. Време да отдъхнете, да си вземете въздух и с нови сили да продължите към материалните успехи, достижения, към развитието на душата и така нататък. Така че това е енергията на юни месец. Много хубава, но и може да бъде прекалено емоционална. Хората, които по принцип са с числа 6, хората, които по принцип носят тази енергия, може този месец да им действа твърде емоционално, да чувстват, че им се плаче или много така емоционално приемат думите на партньора, много емоционално забелязват всичко, което е казано, всичко, което е направено от партньора. Така че пазете се от прекалена емоционалност, пазете се от импулсивни решения за някакъв флирт, за някакви връзки, пазете се от необмислени действия, взети изцяло под влияние на силната емоция, тъй като те няма да имат добър резултат в живота ви. След това може да ви се стори като нещо безобидно, като някаква силна емоция, която нахлува във вас, но след това при всички положения ще има някакъв резултат, който може и да не ви хареса. Така че обмисляйте добре нещата. През юни месец се опитайте да използвате логиката, въпреки силната емоционалност. Хората, които имат повече в 6 датата на раждане, които са 6-ти месец, на 6-та дата, на 15, на 24 родени, пак казвам, прекалено, може прекалено да влязат в чувствата и в емоцията, така че те трябва да бъдат внимателни, но предимно почивка, отключване на таланти, може да се запишете на курс, който е свързан с таланти, вкусна храна, любими хора, общуване, завършване на такива творчески проекти, които искате да завършите. Това ще е следващия месец. Така че, може би ще искате красота, камина, огън, свещ, пътуване в планина, край море, край нещо романтично ще ви се иска. И просто ще ви се иска наистина да спре сякаш времето и просто да си вземете въздух и имате право на това. Този месец е точно за това и тогава, ако го направите, ако си намерите време за почивка и за себе си, да си купите нещо красиво, да отидете на масаж, изключително подходящо, тогава вие с нова сила в юли месец ще може да влезете и буквално юли и август да постигате август да ви е връх в финансите и да постигнете доста финансови успехи. Но ако пропуснете сега почивката, най-вероятно ще се претоварите и следващите месеци няма да може да разкриете пълния си потенциал. Когато прекалено много използваме енергията си и си даваме постоянно зор, ние сме натоварени, не можем да използваме идеите, всичко, което ни идва, ние просто казваме трябва, насилваме се и буквално пропускаме творческата част. Е хубаво да имаме почивка, засилване, тогава ние всъщност използваме пълния си потенциал. Не като постоянно работим, а като има баланс между почивката и работата, така че този месец точно вкарва този баланс. Взимаме си въздух, почиваме си, прекарваме хубаво време, хубави разговори с близките ни, с партньора и се зареждаме за следващите месеци за големи финансови успехи. Желая ви прекрасен месец и да се насладите на енергията.